Здравейте хора, добре днешният видеоклип. Аз съм Тесо от Chris Game BG, всъщност вече няма да се казва така канала, но днес съм тук, за да направя някакви неща. Днес хора съм тук, за да ви кажа нещо и то е... Днес съм тук, за да ви кажа, че всъщност се връщам с канала си, защото това не са много голяма новина. Завръщам се, понеже по някакъв начин успях, че запомних с номера, с който бях се регистрирал тогава. И просто стана магията, въведох нова парола и всичко също се оправи хора. Влязох в канала, ще има много подобрения, понеже все пак започнах да снимам с микрофон, с по-след компютър. Дори да е на преинсталация компютъра, след малко ще запиша на едно листче, някъде ще запиша защото края на март, значи някъде към април, ще записвам и по така не лагаво, защото в момента с вируса на компютъра, макар не си личи, има много игри, които трябва много неща има да правя, но това ще е по-нататък, когато ми преинсталират компютъра, всъщност ще правя тези глупости. Искам да кажа, че ще се правя шегички с хора, които вие искате в коментарите, ето виждате. Това е Photoshop, имам с шестицата, имаме пълната версия. Също в момента съм в Keymailer, защото ми изписа, когато се влизам в канала, че вече мога да като цяло да получавам игри безплатно, чрез сам Keymailer. Да, хора, между другото не съм видял, че имам почти 1000 гледания от смисъл. Не съм знал, че постигна гледания толкова, а пък относно с абонати, в смисъл 10 абоната, 10 са почти. Ако не накарам моите приятели да се абонират, защото те са двама, значи 11 абоната, още един друг приятел 12 и още един 13, мисля, че станат абоната. Много абонати съм вървал. Повярват ми хора, просто да, абонирайте се. Благодаря също, това са 1000 гледания, почти. Без много малко. 944. Ще ги съберем много бързо. Както ви ще гледате колко много съм събрал клипове. За които много ви благодаря хора. Да сте живи и здрави. Според сега мисля, че дойде времето. Мисля, че не съм ви показал моя личен фейсбук. Но ето ми го личи. Опа, това трябва да го виждате. Ето ми го личи на фейсбук. Тая снимка ще бъде заменена. Но това ми е личният фейсбук, който иска да се абонира. Такова. И това е хора. Сега ще си направя такова с Keymailer. Опа. Да, както винаги има вирус на компютъра, който просто прави още неща с мене. Но да, хора, това е. Skype не ме търсете вече официално, не го ползвам, защото просто той явно е прецакал нещата, но гледайте колко на програми има, които трябва да правим. То вече като ми преинсталират компютъра, аз тук съм записал всичко, ще вляза в канала и всичко ще е перфектно. Та всъщност това, иска да ви кажа, е, че като цяло благодаря се много, че успях по някакъв начин да се заинтересувам да направя този канал. Всъщност вече с Photoshop ще се направя след малко банер, ама няма да е днеска, защото има да правя едно другунче и да, като цяло това е. Благодаря ви хора, вие сте най-добрите. С вашата помощ аз всъщност накарах се самичък, не знам как да го кажа, да започна да правя клипове. Между другото вече съм доста по-грамотен, защото тук бях 3-ти клас. Това беше преди цяла година съм снимал. Сега съм 4-ти, краят, както виждате, така че съм много по-грамотен от преди. Много повече неща знам за грамотността и да. Това е хора. Искам да видя само на нещо, абонаментите си искам да видя. Мога да ги видя. Това беше бъркащо. Така, да се влезе в студиото. Да, бавно е, ще кажете, ти имаш мобайл компютър, беше по-бавен от предишния ти. Вирус компютър, виждал ли си кой да не е бавен? Вашите прогнози... 16 гледания. Добре.
Ето клип явно ме е докарал късмет. Видео менеджер. Отиваме на видео менеджер. Иска да се видят тъпите абонати. Може ли да ги видя? Добре. Общност. Трябва да намеря сега къде са на абонати. Тук ги намеря. Хай. Маскати. Аналитика. Ето ги абонатите. Търсим се абонатите. Добре. Добре, я не го тук са. Какво пише тук? Що пише, но че няма абонати, бе? Нямам абонатите. Продукти, изгубени абонати. Нямам, бе. Тук са прецаква YouTube. На да, хора, наистина благодаря ви, ми помогте. И да, това беше клипа. Не скъде са, ако така. Се сабскрайбите за моят канал и до виждане. Чао!